милия, ретенциозни кистички на масните жлези, които се откриват по лицето на 40-50% от новородените деца. Изглеждат като малки перлички с жълто-белезникаво съдържание. Локализират се по носа и бузите, по-рядко по предмишниците и много рядко по тялото. Дължат се на засилено кератинообразуване в устията на пилосебацейният апарат – което води до задръжка на мастен секрет. Лечение не се налага. До третия месец изчезват спонтанно.